Здравей, Румен! Ти живееш в Канада през повече от времето. В същото време ти за първ път си на пленер на Габи Жекова. Какви са впечатленията ви от мястото и творческата атмосфера? Първото нещо, което мога да кажа, е да съм много благодарен на Габи за това, че ме покани общо взето на кредит. Този кредит аз вярвам, че ще успея да го оправдая. Второто нещо, което мога да кажа, че съм поразен, първото нещо, от организаторските способности на Габриела, защото всичко е много добре планирано. Мястото на пленера, програмата, която включва изпълнение на пиано, на поезия, което разчупва формата, прави го вече малко по-богати и най-вече са причастни на всички хора, които участват. Подбора на художеството също от съществено значение. Габи и тук получава поздравление. Изложбата, която е навънка, разкрива стилистичните разлики и възприятия персонални на много от творците и самия процес да ги наблюдаваш как се преборват с съмненията си. Това, аз говоря най-вече от мое име, но виждам, че и при другите е така. И Габи пак успя с усмивка, където трябва да каже няколко окуражителни думи, да подхване един процес, който в крайна сметка даде изключително добър резултат. Атмосферата е невероятна, мястото е много добре подбрано и съответно домакините бяха великолепни всяко едно отношение. Надявам се, че занапред нещата ще бъдат още по-добри и все повече и повече хора ще разбират за този пленер. Аз лично знаех за него от Мариана, момичето, което съм приятел и което в крайна края ще върна обратно в България на по-честа основа. И така, изключително съм доволен.